Почти 450 ученици от Видинска област, които успешно са положили държавен зрелостен изпит през 2023 година, вече могат сами да декларират и внесат здравните си осигурителни вноски, ако не са започнали работа. Същото важи и за зрелостниците, които ще бъдат студенти и редовно обучение, напомнят от пресцентъра на Националната агенция за приходите. За сметка на републиканския бюджет се осигуряват здравно учениците, навършили 18 годишна възраст до завършване на средното си образование и студентите редовно обучение до навършване на 26 годишна възраст. Това на практика означава, че съществува един период от време, в който тези млади хора не попадат в нито една от двете категории – ученици или студенти. През това време те трябва сами да плащат вноските си за здравно осигуряване, които са в размер на 28 лева и 40 стотинки на месец, защото съществува възможност да се окажат с прекъснати здравноосигурителни права. Зрелостниците трябва да платят декларация образец 7 за възникване на задължение за внасяне на здравноосигурителните вноски. Документът се подава до 25-то число на месеца, следващ месеца, през който е възникнало задължението за осигуряване. Тогава и срокът за плащането на тези вноски. В рубриката «Здравно осигуряване» на интернет страницата на Приходната агенция е поместена информация за попълване и подаване на декларацията. Документът се подава в офис на агенцията, по пощата с обратна разписка или по електронен път. Важно е да се отбележи, че при допуснати повече от 3 неплатени вноски за последните 3 години, зрелостникът може да се окаже с прекъснати здравноосигурителни права и да няма достъп до безплатни здравни услуги, осигурени от Националната каса. За вноски, които не са направени в срок, пък се начислява законова лихва, допълват от пресцентъра на Приходната агенция.